Здравейте! Сега ще ви прочета горска приказка от Лъчезар Станчев. Горска приказка. Имаше отдавна стар белобрат воденичар. Беше той любим на всички, на бедняците в селата, на животните в гората и на мъничките птички. В зимна вечер, студ ли свие, идваше да се прикрие в неговата воденичка изпомръзналата птичка. Катеричката игрива и сърната боязлива, пък и Зайо дългух с дебелия кожух. Знаеха, че там ще сварят мил човек, воденичаря. Той ги срещна и погали, палолата си запали и край огъня тогава слушат всички до забрава приказките му чудесни, хубавите стари песни. Но веднъж воденичарят тръгна с конче на пазара. Зайо, нямам син, ни внук, ти ще ме заместваш тук. Ще ми смелиш 5 чувала, ще умесиш питка бяла. Тръгна дядо и в гората се разнесе новината. Ешко чу, дотича тук и на пракчето почука. Зайо, късоопашатко, идвам да помагам, братко. Ти си тук воденичар. Искаш ли ме за другар? Влизай, еженце, бодливо, само да си работливо. Аз ли, Зайо? Много знам. Да работя, гледай сам. Грабна пъргаво метлата и помете той земята. Пък и Зайо се разрипа, жито в 3 коша сипа. Пуснаха вода и тя за колелата завъртя. Вижте, камъните бели, хубаво брашно са смлели. Зайо меси, за дърва ешко тича през глава. И подвръшник с буйна жар, в подница за дядо стар, бързо се изпече пита. Ето я, стои увита. А от горската поляна Вълчо, Меца и Лисана дружно тръгват към реката. Там към края на гората малка воденица трака. Зайо в нея гости чака. Хайде! И със стъпка тиха те натам се приближиха, а лаптици бързокрили бяха вече съобщили. Ешко, как да се спасим? С хитрина ще победим. Скрий се, Зайо! И веднага, спрял водата сам на прага, ешко храбро се изстъпи. Влезте, влезте, гости скъпи. Лисо, я кажете, кой господар ще стане мой? Аз, на мене за награда воденицата се пада. Не на теб, на мен, Мецана с Лиса с вълчо спор захвана. Чуйте, рече ешко. Има камъни за 3. Върху тях се покачете и по даден знак скочете. Който скочи най-далече, той е господарят вече. Тъй да бъде. Ешко драг, тук сме всички, давай знак. Ешко викна през вратата. Зайо, хей, пусни водата. Щом потече и засъска, колелата тя заблъска, камънаците, хопа троп, завъртяха се в галоп. А след тях това и чака, кречеталата затракаха, някой на хороли хвана Меца, Вълчо и Лисана, край кошовете в оплаха 3 се завъртяха. Олеле, дано е сън! Ето бухнаха в кошовете, после рипнаха отново, те и побягнаха навън. Клатеха се вляво, вдясно, мощчето им беше тясно. Тънцамбурнаха в реката и отнесе ги водата. Зайо викна. Ешко мой, ти си бил голям герой. И в тихата гора почна весела игра. Скоро дядо се завърна. Зайо, ешко той прегърна. Сирене и топла пита, хапнаха си до насита. Обичате ли сирене и топла пита? Хапнете до насита.